Слава да бъде на Господа! Започваме втората част от темата Духовно израстване. Римляни 6 глава от 3 и 4 стих. Или не знаете, че ние всички, които се кръстихме да участваме в Христа Исуса, кръстихме се да участваме в смъртта Му. Затова чрез кръщението ние се погребахме с Него да участваме в смърт, тъй, защото както Христос бъде възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Кръщението ни прави да бъдем съучастници с Исус Христос. Не е възможно да бъдеш християнин и да не си се кръстил. Това, че ти си постъпил и си се покаял, това е прекрасно нещо, с което говорим за прощаване на греховете. Но това, което Библията продължава да ни казва, е, че кръщението ни дава възможност да участваме с Христа, да го познаеме както по дух, така и по плът. Ние ставаме съучастници в смъртта Му и съучастници във възкресението с Исус Христос. Затова Той ни казва в 3 стих: или не знаете, че всички, които се кръстихме да участваме в Исуса Христа, кръстихме се да участваме в смъртта Му. Тоест, ако сме съучастници с Исус Христос, то ние сме и сраснати с Христос, то ние сме и погребани с Исус Христос, и както Христос е бил убит, така и ние сме убити от този свят. Затова всеки един християнин трябва да бъде мъртъв към този свят. 4 стих казва на 6 глава от Римляни: затова чрез кръщението ние се погребахме с Него да участваме в смърт, тъй, щото както Христос бъде възкресен чрез слава на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Много добре разбираме този стих и е пояснен прекрасно. Защото кръщението виждаме, че то е едно погребение. Участваш в една фактическа смърт, с което се доказва, че този човек наистина е починал. Знаем, че Христос, това, което дал обещание, то може да се изпълни единствено и само тогава, когато има съучастие от акта за смърт. Докато човек е жив, знаеме, че не може да бъде прието завещанието. Исус Христос ни обеща небесното царство, но докато няма този акт на смърт, не може да приемем обещаното нещо, което Христос е дал. За да го получим, трябва да имаме и декларирана смърт. Така Исус Христос ни дава възможност, чрез нашето съучастие в смъртта Му, така да бъдем и съучастници във възкресението, за да бъдем представени за слава на Отца и така да ходим в един нов живот. Разбираме, че до момента на нашето кръщение ние живеем по един стар начин и старо разбиране. Интересното е, че много въпроси, които възникват, е: защо този, който е повярвал, кръстил, започна да бъде служител, той продължава да живее по един стар начин? Проблемът е, защото все още не е погребан. Не е съучастник в смъртта на Господа Исуса Христа. Тоест, един мъртъв човек не може да извършва грехове. Затова Библията ни казва, че тези, които са съучастници с Исус Христос в погребението и са починали чрез кръщението, те са се изоставили от греха. Затова, скъпи брати и сестри в Господа Исуса Христа, искам да ви наблегна на този факт, че всеки един християнин трябва да се изоставил от греха. И този факт го прави Святия Дух, защото там ни се казва: покайте се и кръстете се и ще приемете този дар, Святия Дух. Разбираме, че тези неща, за да могат да имат
сила само по себе си, трябва да имаме нов живот. Трябва да получим Святия Дух, за да можем да продължим живота си напред. Обаче, за да ходим в нов живот, без Святия Дух не можем. Затова и Библията ни казва и декларира, че ако искаме да живеем с Исус Христос, то ние и да го следваме. Колосяни 2.12. Погребани с Него в кръщението, вие, които бидохте възкресени с Него чрез вяра, в действителност и в действието на Бога, който Бог го възкреси от мъртвите. Вие, които бяхте погребани в кръщението, бяхте и възкресени чрез вяра, чрез Него. Вижте, много ясно ни декларира този стих и ни казва и ни го доказва, че за да бъдем съучастници с Господа в кръщението, в смъртта Му, то значи и ние ще възкръснем, защото един мъртъв не може да слави Господа. Тоест човек, който има нов живот, той може да прослави Бога. Но трябва да има фактическо съучастие с Исус Христос в Неговата смърт. Нека да разгледаме, отново да се връщаме в първата тема, първата част, ако си спомняме, където споменахме Деяния 2.38. Петър се обръща към хората. Покайте се в името на Исус Христос за прощение на греховете и ще приемете този дар, Святия Дух. Виждате, че за да бъдем благословени, за да бъдем спасени, необходимо ни е покаяние, кръщение, за да получим прощението и дарът Святия Дух. Запомнете, без Святия Дух не можем да наречем Исус Господ. Без Святия Дух ние не можем да прощаваме. Без Святия Дух не можем да вървим и да следваме Господа. Всеки един християнин трябва да има добро сърце. Да може да прощава, когато някой дойде и каже: прости ми. Но наистина този човек има един нов живот, променен във вяра. Затова Библията ни казва, че ние трябва да живеем чрез вяра в Исуса Христа. И така, Деянията 2.41 ни казва: и тъй, той, които го приеха по учението му, се покръстиха в същия ден и си прибавиха около 3000 души. Думата да повярваш в учението означава да се покаеш и да се кръстиш. Значи, в онова време, по времето на апостолите, виждаме силата на Словото, в който ги кара да променят живота си. Хората са желали да бъдат съучастници с Исус Христос. И искам да ви кажа, онзи, който е покаен, кръстен и новороден от Святия Дух, той е моя брат и тя е моята сестра. В човек, който липсва новорождение, разбира се, че липсва и благословение, и връзката ни на родство да бъдем братя и сестри в Господа. Виждаме и Филип, чувайки Словото на Господа, и т.е. Филип проповядва на скопеца Словото. Скопеца казва: какво ми пречи да се кръстя? Какво би ме възпирало да приемам Исус Христос? Филип му казва: нищо, просто повярвай. И той му разясни Словото, това, което четеше от книгата на Исаия. Така и по този начин сега, скъпи брати и сестри в Господа, много хора, които ще чуят Словото на Господа и разсъжденията, ще поискат да следват Господа. И ние трябва да сме готови да ги поемем. Но не да ги въведем в нови грехове. И техното състояние да стане 2 пъти по-тежко от първото. Затова втората важна част на духовно израстване, ние говорим за кръщението. За това да бъде човек в състояние да изостави греха. Ако човек не е изоставил греха, значи не е умрял. А той трябва да има акт за смърт. Това са неговите дела, това е неговия живот и по този начин да следва Бога. И за това искам да ви кажа,
Там, където има акт, там има благословение. Там има съучастието заедно с Исус Христос. И така, виждаме апостол Павел, когато гонеше църквата, Христос се яви и го изпрати. В града той влезна в този град и видя видение. Видението е, че идва човек, който полага ръце и той проглежда. И в същия момент, когато Бог изпрати своят ученик до него, той получи това виждане и той каза: време е да се кръсти. И той прогледна и стана и се кръсти, защото вече знаеше кой той е Месия. Той имаше нужда само да разбере кой е Месията. Затова искам да ви кажа, скъпи брати и сестри в Господа Исуса Христа, че онези, които са учили дълго време върху Библията, е прекрасно нещо. Но понякога ни е необходими толкова малки неща, за да променят живота ни. Срещата с Христос промени апостол Павел. И затова срещата, която имаше апостол Павел с Исус, промени го. Анания отиде и му каза: брате Павле. Обърнете внимание. Той го нарече брат не защото те бяха евреи, не защото той прие Христос, а защото бяха евреи и те всички се наричаха братя. По принцип. Но когато те споделяха Христос, когато апостол Павел прие Христос като свой личен спасител и Анания се помоли върху него, той прогледна и той това, което направи, покая се за всичките си дела и се кръсти. Вижте колко много важно нещо е кръщението. Христос не кръщаваше, но кръщаваха неговите ученици. И виждаме, че това нещо е много важно за нас като християни. Всеки, който се е кръстил, всеки, който повярва, той ще бъде спасен. И така, виждаме след това апостол Павел да проповядва. Деяните 16:15. Като се кръсти той дома ти, помоли се и казайки: ако ме признавате за вярна Господу, влезте в къщата ми, седнете и принудени в домът на Лидия. Има хора, които като приемат и се кръстят в Господа Исуса Христа, веднага се появяват техните дела чрез вяра. Много е важно това нещо. Християнин без доказателство на неговия живот е много трудно. И без живот и дела не може да бъде спасен. Деяните 16:33. И той го взе в същия час през нощта, изми раните му ги, без забава се кръсти той и всички негови. Апостол Павел в затвора, когато проповядваше на тъмничния началник. И той се кръсти. Това е 16:33. Също виждаме в 19:5. И като чуха това, кръстиха се в името на Господа Исуса Христа. Вижте, много важно е това нещо, което Библията ни казва, че кръщението е важен фактор за нашето спасение. Докато имаме време е да се кръстим в Неговото име. И запомнете, всеки, който чуе Господното име, повярва, покая се, предаде живота си на Исус и се кръсти, ще бъде спасен. Деяните на апостолите 22:16 ни казва: и сега, защо се бавиш? Стани, кръсти се, умий се в греховете и призови името Господно. Това е призивът към всеки един християнин. Стани, кръсти се в Неговото име.
Защото всеки, който се кръсти, той ще бъде благословен. В 1 Коринтияни 12:13 ни казва: всички ние, които бяхме, било то юдеи, гърци, било роби, свободни, се кръстихме в един дух, за да съставляваме едно тяло, и всички в един дух се напоихме. Понеже и вие, които сте се кръстили в Христа Исуса, с Христа са се облекали. Галатяни 3:27. Така че, ако ти не се кръстиш, ако ти не умреш, ти не можеш да възкръсиш с едно ново тяло в Христа Исуса. Затова, скъпи братко и сестро в Господа Исуса Христа, моята препоръка, за да израснеш духовно, необходимо е следващата крачка, втората важна крачка в твоя живот е да се кръстиш и да предадеш живота си изцяло на Бога. Бог да ни благослови. Амин.